От една седмица го чакам да ме покани на среща. Денят най-накрая настъпи и аз се събуждам така. Ако и ти се бориш с акне, спокойно, нормално и на мен ми се случва всеки месец безотказно. И сега ще ви покажа как се справям с този проблем. Дами и господа, Dexaclear. Това е 2 в 1 измиващ гел, който почиства кожата и подпомага намаляването на пъпките. А ключовата активна съставка е 2% салицилова киселина, която помага за отпушване на порите и контрол върху излишния себум. Второ, хидратиращия клензър на Dexaclear. Той е създаден да почиства и да хидратира изсушената и раздразнена кожа. Формулите на всичките им продукти са дерматологично разработени и са повече от подходящи за кожа, склонна към акне. И трето, за късмет, имаме Aqua Fluid с SPF 50 на Dexaclear, намалява излишъка на себум и защитава кожата от UV лъчи. Като цяло с тази рутина би трябвало да бъдеш токижица, обаче ако ще запомниш нещо от мен, запомни, че кожата ти не трябва да бъде перфектна, за да се чувстваш уверен. Не дей да се сравняваш с другите, особено онлайн. Знай, че всеки е красив и различен по свой си начин и точно това е най-прекрасното. Ами писа ми, че е долу, надявам се и той да е красив и най-вече различен, защото ми е писнало. Чао!